шега за тебе. Не за друго имаме много ръкавици, но тия са много удобни и са много качествени. Наше производство са, за съжаление България не може да произвежда се в Пакистан. И оттам поръчваме наши бранд, наша марка. Така че ръкавици са много качествени и са, ще видим, да се надяваме си ги окупа. Най-добре. Изобщо не ми се дават, но въпреки всичко, естествено ще се радвам, ако отидат при някакви качествени ръкавици, които ще му останат изпомнени. Дами и господа, един спортен лот, за сега е в мен. 700 лева първи път имаме. Винаги имате право повече да бъдете. Пак ще отидем до Пакистан за други. 800 чух, добре, 800 лева. За друг добре. 800 лева някой дава ли повече? Само да ви кажа, не върват до Пакистан, но все пак 800 лева имаме с страхотните ръкавици на Квадрат Първи. Някой дава ли повече? 800 лева е за сега. 800 лева първи път, господин Първи. 900 казва той. Наполитана, ако той е на Наполитана, казва добре 900. Явно наистина са много удобни, 1000 лева имаме. Верно са много удобни. Така, 1000 лева, някой дава ли повече? 1000 лева. Това за сега е максималната сума, която успяхме за някакво да спечелим, но той наистина се заслужава. Ето, специално подписани от господин Пълев ръкавици, с които той сега тренира, едни от най-добрите били те. 1000 лева първи път. 1000 лева втори път. 1000 лева. 1100. 1000 за така баля. И той все пак играе малко така, като по филмите. Последната секунда да е сумата.